Нощта ги обгръщаше като вълк, тъмна, гладна и безмилостна. Вълчан и поп Мартин вече не бяха просто двама мъже край огъня. Те бяха съюз, остър като нож и тих като заклинание. Попът четеше старите карти и писма. Вълчан вадеше сметките на смъртта и на печалбите. Заедно взимаха това, което бе взето от народа. И понякога малко повече. Скоро имената им започнаха да бродят из пазари и кръчми. Тези двамата взимат без да питат, шепнеха хората. Парите се трупаха. Складовете и пещерите се пълнеха. А в гърдите на попа гореше друга мисъл. Не за злато, а за отмъщение. Вълчан искаше друго. Власт. Да командва. Да не се кланя вече никому. И мъста вече имаше вкус на злато. В пещерите, деветашка, леденика, проходна и магура, те оставяха следи и тайни стени, където скриваха плячката си. Казват, че в една нощ поп Мартин открил знак, издълбан в камък. Кръст, разцъфнал в стрелка, сочеща на запад. Тук има нещо още по-голямо, прошепнал той. Но не е само злато. Вълчан се усмихнал студено. Тогава ще го вземем и ще го запазим за нас. И пак се спуснали по сенчестите долове. Но когато зората дошла, един от хората им вече го нямало. На полето останал само един кон и свежа диря, водеща към непозната пещера. Тя не била на нито една от техните карти. Това била последната пещера, която те не били посещавали. Място, което обещава всичко. Казват, че там златото не свети, а шепне. И докато огънят им догарял, Вълчан и поп Мартин разбрали, че от тук нататък само един от тях ще носи короната, а другият – клетката. А картата? Тя съдържа едно неписано име. И само онзи, който може да прочете целия знак, ще узнае какво ще стане в част трета.